Здравейте, хора! Аз съм Надя и може би забелязвате нещо ново. Да, пускам мой мърч от другата седмица! Да, това е част от тениските, които пускам към моя мърч. Тук виж хаштаг Надя Тим и разбира се знака на YouTube в черен цвят, за да е по-разнообразно. В следващото видео, което ще е следваща неделя, ще разберете откъде, как, колко ще струва и така нататък. Може да си закупите моя мърч. И ще може да видите и останалите дизайни много скоро. А тъй от вас, които сте ме гледали в лайв-чатовете, които правя тук, най-вероятно сте виждали другата част от дизайните, които правя на тениски, ранни шапки, сучери и така нататък. Така че по този начин изглежда супер, съм развълнувана, но изчакайте до следващата седмица, за да разберете и вие как може да си закупите подобен мърч. Може да напишете долу в коментарите дали ви харесва. Ето тук може да видите по-добре снимка на самата тази тениска. Това беше първото съобщение, което съм супер радостна да ви съобща. А второто нещо е, че днес на 25 март, надявам се да гледате по-рано това видео, ще бъда в Мол Пловдив, защото бижутерия InVogue празнува 5 години и ще бъда в Мол Пловдив от 3 до 7 часа вечерта, нали, седо до вечерта. Там също ще бъдат Ивана Александрова, Валери Йорданова и още много хора, така че който е от Пловдив и може да дойде, може да заповядате, ще се видите с мен, Валери, Ивана и още много други хора в Мол Пловдив от 3 до 7 часа, така че ви очаквам. А сега да преминем и към същината на видеото, в което ще ви представя как бабите реагират на турските и индийските сериали и как младите хора реагират на турските и индийските сериали. Така че вместо повече да увъртам и обяснение, продължаваме към видеото. Първият вид, който ще ви представя, всъщност ще бъдат при бабите, как реагират на индийските сериали. Колкото и да ги обичаме нашите възрастни баби и дядовци, тук най-вече наблегна на баби, все пак те са такива, че прекалено много някакси се вживяват в самото нещо, в самите сериали, било турски или индийски. И буквално в този момент не бива, изобщо не съм яркан пред очите, защото не знаем какво може да ни се случи, ако прекъснем любимия им сериал. Майко! Султа! Разпиляна. Не! Не дей, майко! Това грях. Смърти се добърна. Ай, да не за това. Да не да за доброто и нещо не мога. Али разати ли си? Той се опал на Роза. Да, определено някои от бабите са такива. За моя радост, моята баба не е чак такава. Тя си гледа по-нормално, но има доста баби, по мое наблюдение, които буквално се вживяват супер много в тези сериали. А ето сега ще видим и как моите момичета най-вече гледат индийските и турски сериали, понякога по собствено желание, понякога не чак до толкова собствено желание. Но нека видим. Майко! Султа! И кво ся? 5 часа да чакам тук те да ми се въртат като нормални. Разпиляна. Една сол просто почисти.
Не! Господи, се добърна! Ай, да но не за това! Да, за доброто и нещо не мога. Да, обол съм на Роза и какво? Али, Роза, ти ли си? Той се обол на Роза! Не! Али, Роза! И така, хора, това беше моето видео за поколенията срещу индийските и турските сериали. Не забравяйте, ако това видео ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа. Също така не забравяйте, че другата седмица ще ви обясна по-подробно за този мърч и също ви очаквам днес, ако гледате по-рано това видео от 3 до 7 часа в Мол Пловдив, за да празнуваме заедно този рожден ден на тази бижутерия и да се видим всички, да си говорим, да снимаме автограф, каквото си пожелаете. Чао от мен и до скоро!